Добре дошли в успешните наши деца. В това издание ще ви срещнем с двама двукратни световни шампиони по спортна аеробика. Антонио Папазов и Анна Мария Стоилова са едва на 17 години, завършиха 10-ти клас, но вече са без конкуренция в световен мащаб в своята възрастова група от 15 до 17 години. Пловдивчаните спечелиха за втори път световната титла по спортна аеробика в смесените двойки. Това стана на приключилото преди няколко дни в Канкун, Мексико, световно първенство. Антонио и Анна Мария са състезатели на Пловдивския клуб Аеробика АМД с треньор Димитрина Къндева. Да ги видим. Без съмнение, вие сте едни от най-успешните участници в това предаване. Аз не съм интервюирала до сега двукратни световни шампиони. Мъничко да кажем за този спорт, защото както аз не съм много запозната, предполагам, че и много наши зрители не знаят. Ами, спортната аеробика е спорт, който е създаден някъде през 1900-та година, мисля, че от тогава още има участници. Нали, в този спорт има включени неща, както и от спортната гимнастика, така от всички видове гимнастически спортове. Нали, това е съчетание от минута и 30, 160 удара в минута, което се играе бързо, нали, има базови стъпки, има упражнения, елементи, скоци, гъвкавост и така. Значи срамота, че не знам много за него. Да. Ще се поправя. Ами той не е много известен, не е известен в България. В България. Това е един голям проблем и не е актуален приоритет. И финансирането е много трудно. Защо не е много известен? Няма много. Защото състезатели. Той не е олимпийски спорт. Той е един от спортовете, които чакат да влезнат в олимпийските игри. От много години вече. Да. Да. А вие самите как се насочихте към този спорт? Ейде, Анна Мария да каже. Ами имаше всяка година всъщност, вече пета година подред се организира едно състезание Пловдив Къп, което организира нашия треньор Димитрина Къндева. То е международно състезание. И за първи път беше през 2009 година. 2009. Да. Когато всички гимнастически спортове... Когато имаше 60 години, примерно, гимнастика. И тогава всички гимнастически спортове организирахме голяма гала след закриването на състезанието. Гала концерт. Да. Вие тогава сте се занимавали с какво? Ние тогава се занимавахме с спортна гимнастика. Тя от 11 години, аз от 6 години. И... И как от 11 години? Тя е била на 12 години. 3 години тренира като мъничка. 3 годишна тренира спортна гимнастика, тъй като майка и Мария Карталова е треньор. Thank you.
аз тренирам от много малка. Много от малко съм по залите. Още майка ми е била бременна всъщност и съм играла аеробика. Тя е тренирала първо гимнастика, била на Олимпиадата в Сеул през 1988 по гимнастика. След това, след травма, дълго възстановяване и решава, че е късно да се върне в гимнастиката и се събират с Албена Иванова, с Димитрина Къндева, нашата треньорка и правят и те правят тройка и се състезават дълго време. И така и създават и клуба. А ти как хареса спортната аеробика? Ами от тази гала, която участвахме всички гимнастици, и аз също участвах в нея. И така бяхме по-рано там и гледахме състезанието. И трябва много да ви е дръпнало, щом беше много интересно. Да, много те беше много различно, защото ние не сме свикнали в гимнастиката някой да играе, да съчетава всичките неща, може би, освен успоредката и които има гимнастиката и всички упражнения и салта и да се играе на музика и толкова бързо и с базови стъпки, беше много впечатляващо. Всъщност изглеждаше лесно. Изглеждаше много на лесно. На първо око, но след като започне да се занимаваш с това... Аз мисля, че ви разбирам. Съчетава силови упражнения с красотата на музиката, да, танца, красивите костюми. И то, да, всъщност, то може да изглежда много трудно, но това значи, че състезателът не е добър състезател. За да изглежда лесно, значи ти трябва да си... Състезателят е добър. Да. Гледах едно видео от миналото световно първенство, предното, не сега. Да. И ми се видя толкова натоварващо, много кратко време, толкова динамично. За минута и 30 е доста трудно това, защото ти трябва анаеробна издръжливост. Има 10 упражнения, които трябва да се направят, разпределени вътре в тази минута и 30, плюс хореография 12 осморки. Има задължителни упражнения и такива, които са свободно да ги направиш, нали? Но те са до определена стойност, тези упражнения. Кое дава повече тежест? Задължителните? Не, винаги задължителните са такива, които могат да... Минимални, които могат да направят всички от тази категория. От нашата 15-17 категория имат 4 упражнения... 4 задължителни упражнения, които трябва всички да могат, 15-17. И след тези 4 задължителни вече почва да се гради и да се избираш колко можеш да вдигнеш трудността си. На съчетанието.
А вие сега като световни шампиони, колко още можете да вдигнете? Ами ние сега започваме всъщност. Да, следващата година ние ще бъдем при мъже и жени. Това ни е последната година в 15-17. Не, това е българска черта да умалуважаваме. Вие сте стигнали върха в своята възрастова група. Не дайте да умалуважавате това. Да, два така пъти. Е всъщност. Два пъти. Да. В 15-17 влизат две световни и вие на двете сте се представили най-добре. Дайте да отделим малко време за това световно. Каква беше атмосферата, каква беше конкуренцията, притеснявахте ли се? Разкажете мъничко повече. Беше много трудно да се съсредоточиш, защото ние бяхме на място, което не сме си мислили, че ще бъдем до сега. Толкова много красиви неща. Океана е Канкун, Мексико, да кажем отново за нашите зрители. Нямам и на мен Мексико колко е красиво. Да, и на мен Мексико не ми звучеше много богато и много красиво, но всъщност Канкун няма нищо общо с все едно. Аз само казвам все едно, защото нито съм била на Хаваите, нито. Но така си ги представяш. Да. Толкова но... прекрасни. О, да. Имаме толкова много снимки, които са вече наши, снимани от нас, но ако го видим... Те приличат на картички. Да, приличат на картички. Все едно, че не е снимка. Все едно не сме го правили ние. И какво, не ви се тренираше, ами, не ви се играеше? Хубавото беше, че когато ние заминахме, първия ден, който бяхме там, тренирахме, втория ден квалификации, третия ден пак квалификации, вече нали сряда се падаше да е финала. И затова беше хубаво, че нямахме толкова време да обикаляме и да се изкушаваме от лукса, в който бяхме там. И след като мина състезанието, нали, вече можехме да си позволим. Беше ли тежко? Беше тежко състезание. Имаше тежко. Доста конкуренция, нали. Но който успее да се събере, който е тренирал, който иска много да го направи, няма какво да го спре. Те в принцип бяха 27 двойки. Първоначално. След това станаха 22 и накрая станаха 13. Докато отидем, просто станаха най-сигурните, че ще могат се борят да за медал. Медал. Защото нито е евтино. Въобще, на това състезание имаше много по-малко участници, отколкото на предното световно. Само защото беше Канкун. Беше в София. Беше в София. Да. Е, за нас е било идеално. Имаше 65 държави тогава, тук има 47. Да. Е, не е много голяма разликата. Но все пак казвате, че парите и всички, които бяха там, се борят за финал или за медали. Да, нали? Точно. Бяха добри. Целта беше, който си го изиграе най-добре и грабне публиката и съдиите. Искате да кажете, че накрая вече е въпроси на психика, така ли? Да, със сигурност. Последната ти работа на състезанието е да имаш психика, нищо друго. Нали, това колко си тренирал... Преди състезание. Работата е преди това. Когато заминеш на състезание, всичко друго е психика, защото ти вече си тренирал всичко. Какво си тренирал? Ако се притесниш толкова много, че просто не можеш да изиграеш съчетанието, нали, какво като си работил толкова много. Върнахте ли се различни хора от Мексико? Малко болни. Най-хубавият, най-вълнуващия момент от това състезание? Най-хубавият, най-вълнуващия беше награждаването. И това, че имах 15 минути след награждаването на двойката, аз веднага се върнах зад сцената, нали, загрях отново, смених триката и застанах за следващото цяло съчетание. Да. Ти си победител и при мъжете. Да. Must go on.
the human mind, I have to steal it. Пред мен бяха някъде около 4 човека основната конкуренция и пак казвам, че който си го изиграеше беше, който му стискат нервите и който успее просто. Исках да ви питам според вас, кое е вашето най-голямо предимство, но явно това са нервите и психиката, така ли да го разбирам? Може би да, и това също, че много добре успяваме да се стиковаме специално за двойката. Да. Просто Сани сме учили от първи клас заедно. Просто сме много близки приятели и сме като брат и сестра. И няма как. Може да пресъздадем всичко, което искаме. Може да накараме хората да си мислят, че сме влюбени, че нали, което че това се мразим. Иска за двойка. Когато излезат на сцената, тези двама човека да са като истинска двойка. Да. Това се изисква, нали? Защото вие сте и актьори. Да. Аз вече забелязах, че вие заедно можете да изречете едно изречение, единия да го започне, другия да го завърши или обратното. Така че аз виждам, че сте много добре стиковани. А доколко спорта се приплита в личния ви живот? Необходимо ли е да бъдете толкова добри приятели в живота, за да постигате резултати в спорта? Необходимо е да се разбираме, за да върви всичко. Ако има някакъв много малък проблем, нищо няма да върви. Всичко трябва да е ясно и да се разбираме. Как го постигате? Това, че сте учили от първи клас, съвсем не е достатъчно условие. Не, просто се познаваме много добре. Много добре. И знае един някой кога да мълчи и другия нужда да не мълчи. Да си говорим и да казваме кой какво му има, нали, кой защо е сърдит, кой защо, нали, не се чувства добре. Нещата са ясни, без да си ги кажем някой път. Някой път дори няма нужда от извинения. Просто да. Ти знаеш, че той съжалява. Много е хубаво това, което описвате. Някакси уютно е така. Да можеш да разчиташ до толкова. А Ани, ти си в спортното училище, доколкото прочетох. Да. А ти си в бившото ТЕТ Ленин. Да. Нали? Да. Yeah. Кога тренирате, как намирате време за всичко? Ами всъщност това е доста трудно. Много трудно. Това ли е най-трудно? Последните... Аз тук мислих, че ще кажете, че зали, костюми, пари, така. А вие казвате времето. Това е най-трудно. Ти в каква специалност си? Аз съм с фитнес инструктор. Фитнес. А ти си? Електрообзавеждане на производството. Аз учих 2 години в спортното училище, след което се изместих от там. Кога си учил? В кои класове? В 5 и 6 клас. Един клас учихме заедно. Да, пак учихме спортното заедно. След това той се премести. Когато трябваше да кандидатстваме за гимназиите. От 7-ми клас. Да, 7-ми клас учих в друго училище и оттам вече кандидатствах, нали, за електротехника. Е, признай каква е била причината сега. Това много ми стана любопитно. Беше различно. Да, бяхме малки. Беше много трудно, защото тогава трябваше да тренирам и спортна гимнастика, защото тъй като в спортното няма аеробика. Аеробика, което е, това е мой най-голям проблем. Сега за нея. Да. Да, но все пак пък ще получиш квалификации като фитнес инструктор. Да, ще получа квалификации за фитнес инструктор, само че докато стигна до там, не знам точно как ще си. Не знам. Съмняваш ли, че ще ти върши работа? Не, не. Изобщо не са. Не се съмняваш, няма да ти върши. Не, ще ми върши. Но просто е много трудно за това, че аз съм записан с гимнастика, с спортна гимнастика в спортното. Но няма аеробика. В смисъл, че няма зала, в която и няма достатъчно хора, които да се запишат и да се образува паралелка по спортна аеробика.
Затова на мен ми е много трудно, защото имам проблеми с отсъствията и някак си се надявам тези неща, тези проблеми да изчезнат от тук нататък, защото аз се качвам при мъже и жени и ще става още по-трудно с отсъствията. И... Искаш да кажеш, че тъй като спортната аеробика не е всепризнат спорт, ти когато отсъстваш за състезание... Не иска да извиняват отсъствията. Не ти ги извиняват. Да. Което аз не мога да разбера, защо е така, защото това, че аеробиката не е олимпийски спорт, не значи, че тя не представлява училището и държавата, да, и града, и всичко. Да, това е абсолютно ясно. Не значи, че... Тя е двукратна световна шампионка от 2012 година, сега има още един златен медал от световно. И не мисля, също, че... Също остават ти две години, все ще се прибориш по някакъв, да, начин. Но пък е хубаво да си първи в спорта, нали, в даден, да, спорт. И да увличаш хората след себе си. При какви условия тренирате? Защото имало някакви много специални постелки. Нарича се ройтер, което е твърда плоскост отгоре, която е полирана, нали? Да. Отдолу са едни специални тампони, които отскачат. Да. Да. Тоест, ако един ден решиш ти това да го практикуваш като бизнес, също трябва да имаш специално място, не може просто на улицата. Много от нациите нямат. Нямат ройтер, но пак се справят. Например, но унгарците, те са една добра нация в аеробиката, имат медалисти от световното и те тренират на паркет. А каква е разликата? Няма този пружиниращ ефект ли? Да. Има ли опасност от травми? Разбира се. Всъщност това е основното, че те рискуват здравето си, тренирайки на паркет. Много по-твърдо е и за китки заглезени. Но може би се свиква. Както на нас ни е трудно сега да играем на паркет, нали, защото сме свикнали на ройтер. Ако нямахме ройтер, щехме да се принудим да е на паркет. И нека един път и ние да имаме нещо. Да. Да. Какво мислите да правите след това лято, в което сигурно ще си почивате много? Не. Не. А, не. Всъщност след една седмица няма да си започваме пак тренировка, защото следващата година се качваме при мъже и жени. И там вече всъщност, да, и... почва истинската борба. Да. Жестока и безкомпромисна. И ако не научим сега упражненията лятото, няма да имаме време да се подготвим за другата година, защото ни остават още две състезания за тази година. След това. Трябва да правим нови съчетания. Запазвате се като двойка и се качвате така в горна категория. Ние сме на едни години, няма... Първото ви състезание кога е? Септември месец. Това състезание по Лодив Къп. Това е всъщност крайните състезания. Добре, голямото предизвикателство до година? Може би... Европейско има. Къде ще бъде то? И ще има една
европейски олимпийски игри, да, които ще се намират в Баку. И което много се надяваме. Да отидем, защото беше много трудно, защото за там трябва да се спечели квота. А ние нямаме... Няма как да спечелим тази няма квота, защото... Няма кой да ни спечели квотата, ние... защото нямаме двойки при мъже, да, и жени. Ние сме 15-17. А там колят само мъже и жени. Ще има едни две двойки. Тъй като параграф 22 ми звучи, как ще се преодолее това? Ами ние успяхме да си спечелим квота от това световно. Всъщност, нали, не е 100% сигурно все още. Добре, ще следим как ще се развият тези неща. За мен, да, лично е страшно интересно, запалихте ме много. Така че пожелаваме ви всичко да се развие добре. А след като завършите, на къде ще се насочите? Така, с по една дума. Ми, със все още мислим. Или чак толкова напред ни гледате. Със имате... сигурно ще сме. Живот и здраве. Само да сме живи и здрави, с аеробиката ще продължим, докато можем. Надявам се да сте здрави, да няма травми, да няма неприятности. Това е най-важното. А как разпускате? Много неща не успях да ви попитам, времето много бързо изтече. Как разпускаме? Ами, може би разхождаме се. На път за залата и от залата до вкъщи. Какво хубаво време за разходка. Да, докато се прибираме. Струва ли си толкова много жертви? Да. Всъщност някой път изгубваш нишката. Казваш си, добре, защо го правя, нали? Защото има някои тренировки, които са адски трудни, много трудно завършват, но ти, нали, за си един добър състезател трябва да се заиначиш, нали, че тази тренировка може да ти зависи световната титла, например, но и просто даваш всичко от себе си да стане. Има периоди, които са много, много тежки, трудни, но трябва да се преминат. Но когато ги преминеш и когато се качиш на стълбичката и чуеш химна, нещата се променят. Да, и казваш, това е балзама, който лекува всички ами рани. Ами да, ми, то за това е всичко. Не само, нали, да сме шампиони, нали, да си шампион, не само да спечелиш. Ти не печелиш само медал. Ти печелиш толкова много контакти, толкова много емоции, изживявания. Виждаш такива държави. Такива места. А може би печелиш медала, това да си доволен от себе абсолютно си и да си удовлетворен. Аз така за това го слагам на най... И всичко това, което си преминал, да стигнеш до там. Пътя винаги е много поважен от крайната цел. Като погледнеш назад, така ще... Да. Не си кажеш, виж какво мина. Изгазих, да, успях. Додрапах до много това ви място. Благодаря, много ви благодаря, че ми гостувахте. Надявам се да имате много успехи и пак да има причина да ви поканя. И отново да си поговорим за нещата, за които не остана време. Благодаря ви и успех. Мерси.